Илона идва дъжда е сборник от три красиви новели от колумбийския поет и прозаик Алваро Мутис. Тук ще откриете заглавията Снегът на адмирала Илона идва дъжда и Умбел Морир които ще станете свидетели на пътешествията и преживяванията на самотния моряк и приключенец – Макро и Юнгата, наситени с аромат на кафе и дъх на тропически растения. Авторът на книгата Алвар Мути се носител на Националната награда за литература в Колумбия за 1974 година, Националната колумбийска награда за поезия за 1983 година и Френската награда Медичи през 1989 година за най-добър чуждестранен роман за снегът на адмирала. А книгата му Илона и дъжда ще ви пренесе във вълнуващ и изпълнен с приключения свят, разкривайки един необикновен живот без опорна точка и пристан.